Амир Ал-Хабиб избухна в пронизителен смях, когато 12-годишното момиче каза със спокоен глас: «Говоря перфектно 11 езика». Яна, млада бездомна с очи, прекалено интензивни за възрастта й, го погледна твърдо. Това, което каза след това, завинаги замрази смеха на Амир. С леко движение на китката си той оправи часовника си Ричард Миле, ограничена серия от Син Сапфир, оценен на над 200 000 евро. Той беше на върха на империята си, буквално. Залата за срещи на 51-вия етаж на кулата Ал-Хабиб в центъра на София беше паметник на безмилостната разкош. Стени, облицовани с черен оникс, оригинална скулптура на Христо Явашев, висяща от тавана, и прозорци, предлагащи 360-градусова гледка към града, от величествения връх Витоша до кварталите, където мизерията изглеждаше постоянна. Там, седнал пред панел от невидими акционери, Амир не трябваше да доказва нищо на никого. На 54 години арабският милиардер беше името зад една от най-големите технологични холдинги в Източна Европа. Личното му състояние надхвърляше 3 милиарда евро. Но това, което наистина го очароваше, не беше парите. Беше властта. Видът власт, която превръща усмивките в треперене, която превръща дипломите в прах, която унижава с изтънченост. Тази сутрин той беше отекчен. Ген Ал-Хабиб, колебливия глас на асистентката, прекъсна мегаломанските му мисли чрез златната интерком система, вградена в масата. Служителката весела пристигна, доведе дъщеря си със себе си. «Покани ги да влязат», отговори той, усмихвайки се с бавна жестокост. Забавлението за деня току-що беше започнало. През последната седмица Амир беше измислил нова версия на любимата си игра – контролирано унижение. Сред вещите на починалия си чичо колекционер в Абу Даби, той беше наследил древен ръкопис, реликва, пълна с символи и текстове, написани на редки и изчезнали езици, класически арабски, санскрит, традиционен китайски, архаичен иврит, персийски и някои символи, които дори специалистите от Софийския университет не бяха успели да класифицират. След неуспешни опити на известни преводачи, Амир превърна загадката в лично предизвикателство. Безполезно, но идеално за излагане на чуждата невежест. Тогава стъклената врата се отвори с безшумен шепот. Весела Димитрова, 47 годишна, влезе облечена в тъмносинята униформа на чистачката. Стъпките й бяха бавни, тялото й беше прегърбено от умората на 2 десетилетия, прекарани в чистене на чужди подове. Зад нея почти невидима вървеше Яна. Момичето носеше стар палто с ръчно зашити лакти и несъответстващи ботоши, единият с червени връзки, другият без никакви, но очите й, очите й, наблюдаваха всичко с хладнокръвието на човек, който отрано е научил да не очаква доброта от света. Амир се изправи като човек, който се готви за макабри танц. «Весела, скъпа моя», каза той театрално. «Какво имаме тук? Малка помощничка?» «Господин Ал-Хабиб, простете ми дързостта», промърмори весела с поглед вперен в земята. «Яна не е моя дъщеря. Тя живее на улицата. Понякога спи в общинския приют, но е тиха и възпитана. Доведох я с мен, защото не можах да я оставя сама днес». Не, прекъсна го Амир, бавно се завъртя около двете като ястреб, който проучва крехка плячка. «Останете, това ще бъде абсолютно възхитително». Той спря зад Яна и я погледна, сякаш беше екзотично насекомо. «И така, малка, бездомна, така ли? И вече си научила да почистваш офиси?» «Тя не чисти, господине», отговори весела с треперещ глас. «Само ме придружава, никога не пречи». «И какво може да прави тогава?» Настъпи тишина. Яна погледна нагоре и каза с пронизваща простота: «Аз се уча». Нещо в начина, по който го каза, накара весела да замръзне. Амир се разсмя шумно. «Учиш? И какво си научила досега, малката?» «Езици», отговори Яна. «Езици?» Амир повдигна вежда. «Колко?» 11. Думата падна в стаята като камък, хвърлен в спокойни води. Амир се разсмя. С широки крачки се приближи до мраморната маса и извади плика с древните документи. «Това ще бъде страхотно. Ела тук, момиче. Ела да видиш нещо, което дори докторите от Пловдивския университет не са успели да разгадаят». Яна се поколеба. Погледна весела, която кимна мълчаливо. Момичето се приближи до масата с къси, твърди крачки.
Когато спря пред Амир, не отмести поглед. В очите й имаше нещо, което дори милиардерът не беше свикнал да вижда – пълна липса на страх. Амир й подаде страниците с театрални жестове, като че ли й предлагаше прокълнат подарък. 5 преводачи, 3 университета, 2 седмици опити. Никой не разбра и дума. Сега ми кажи, ти ли си по-умна от всички тях? Яна взе хартията. Погледът й премина по редовете, по пресечените символи на клинопис, деванагари, арамейски и други структури, които сякаш танцуваха с времето. Не, господине, отговори тя тихо. Разбира се, че не. Амир отново избухна в смях. Това е смешно. Бездомна. Дете. Имаш ли представа колко е абсурдно? Но Яна не се отстъпи. Казах само, че говоря 11 езика, господин Ал-Хабиб, продължи тя спокойно. Никога не съм казвала, че съм преводач, нито че съм по-малко способна от някой друг, само заради мястото, където спя. Усмивката на Амир изчезна. Бавно, студено. И в този момент, без да знае как, той разбра. Нещо беше излязло извън контрола му. А Яна още дори не беше започнала да говори сериозно. Тишината, която настъпи в стаята, изглеждаше тежка. Дори обичайното бръмчене на централната климатична инсталация не успя да прекъсне този момент на напрежение, в който една проста фраза беше обърнала ролите. Амир Ал-Хабиб, милиардерът, който обичаше да смазва души с думи, се видя предизвикан от едно момиче без постоянен адрес. 11 езика, повтори той, сякаш не беше чул добре. Искаш да кажеш 11 думи, нали? Яна кимна с глава, погледът й все още твърд. Езици, господине. 11. И защо някой като теб би знаел нещо такова? Настоя той, гласът му вече по-малко саркастичен и по-подозрителен, защото никой не вярваше, че ще знам. Ето защо. Тя говореше като човек, който разкрива тайна и в същото време не дължи обяснения на никого. Весела в дъното искаше да изчезне. Знаеше какъв е характерът на Амир. Отвътре трепереше. Отвън запазваше сгърбената стойка на човек, който е преживял твърде много, за да си позволи да се надява. Но Амир беше заинтригуван. Любопитството беше оръжие, което той не знаеше кога се използва срещу него. «Докажи го», каза той най-накрая, кръстосал ръце. «Кажи езиците». «Български, разбира се», започна Яна с леко кимване. «Това е родният ми език. После научих английски от клипове в YouTube и книги от библиотеката. Френският дойде от старите речници на Американската фондация. Италиански научих от Гежа Джулия, която готви за приют и ми позволява да чета нейните готварски книги. Арабски, защото ми харесва звученето му, и един сирийски бежанец Ген Рами ми преподава 2 пъти седмично. Мандарин с Гежа Ли в събота в библиотеката в Слатина. Немски с господин Клаус, пенсиониран господин, който казва, че правителството го е забравило. Руски чувах на улицата и го практикувах с една служителка в метрото. Турски с продавачките на базара в Овча купел, испански с телевизионни сериали, а гръцки научих сама, четейки табели и слушайки туристите близо до катедралата Александър Невски. Докато говореше, думите извучаха меко, но бяха изпълнени с точност. Всеки споменат език имаше контекст, история, лице. 11. Потвърждението не дойде като предизвикателство, а като констатация. Амир почувства стомахът му да се обръща. Той, с достъп до най-добрите курсове, частни учители, международни училища, никога не беше научил повече от 3 езика и използваше автоматичен преводач на срещи с чуждестранни министри. Никога не му се налагаше да знае повече, парите караха другите да се подчиняват. Но това е безполезно, възрази той, сякаш се опитваше да се хване за нещо. Знанието на езици не променя мястото, където спиш през нощта. Яна леко наклони глава. Не, господине, но променя начина, по който разбирам света и начина, по който светът понякога ме разбира. Отговорът не беше гневен. В тона й нямаше превъзходство. Имаше само истина. Сурова, неоспорима. Искаш ли награда за това, отвърна Амир? Искаш ли да финансирам образованието ти сега? Това ли е? Тук ли си от съжаление? Не съм искала нищо, господин Ал-Хабиб, отвърна тя твърдо. Дойдох само защото Весела ме пусна и говорих само защото вие попитахте. В това момиче имаше прекалено много достоинство.
Твърде много достоинство за човек, който беше прекарал последните 20 години в опити да си купи такова. Весела, прилепена до стената, не знаеше дали да се усмихне или да помоли за прошка. Никога не беше виждала някой да отговаря на Амир с толкова самообладание, още по-малко дете от улицата. Но ето я Яна, твърда като камък и мека като студения вятър, който пресичаше алеите на София през нощта. Амир пое дълбоко дъх. Това започваше да прилича на нещо, с което не знаеше как да се справи. Огледало. И какво смяташ да правиш с целия този талант? Попита той с микс от презрение и любопитство. Да разбера повече. Да науча другите и един ден може би да променя нещо. Искаш да промениш света, значи? Подигравателно попита той. Яна се усмихна за първи път. Не, искам само да променя начина, по който някои хора виждат света. В този момент Амир почувства удара, защото за първи път разбра, че тя говори за него. Той беше човекът, който трябваше да види нещата по друг начин. Не беше системата, не беше политиката, нито бедността в града. Беше той, най-богатият човек в България. Знаеш ли какво имаш в ръцете си? Каза той и отново протегна стария документ, който никой не беше успял да преведе. Не, отговори тя, но мога да опитам, ако искате. Фразата прозвуча като размяна, като предложение, но и като тест. Амир се поколеба. Нещо в него му подсказваше да спре до тук, да каже, че е загуба на време. Но не можеше. Същото момиче, което влезе като сянка, сега доминираше в центъра на стаята. Не с сила, а с присъствие. Ще ми кажете, че можете да четете и това, промърмори той. Не, но мога да се опитам да разбера, защото понякога важното не е да знаеш всичко, а да си достатъчно любопитен, за да опиташ. Тази фраза, тази проклета фраза, тя проби защитите на Амир, както нито един пазарен анализ, нито един финансов отчет, нито един арогантен менеджер не беше успял да направи. Яна не беше заплаха, беше жив въпрос. Въпрос, на който той не знаеше отговора. Ами ако грешиш за всичко? Мълчанието, което предшестваше думите на Яна, беше по-силно от всяка друга дума, изречена до този момент. Тя седеше на италианския кожен стол, на който до този момент бяха седели само главни изпълнителни директори и министри. Пред нея лежеше древен документ, пожълтял от времето, с ръбове, крехки като стара кожа. Ръчно издълбаните букви изглеждаха, че се движат под студената светлина в заседателната зала. Амир я наблюдаваше с кръстосани ръце, опитвайки се да запази самообладанието си на хищник. Но отвътре нещо в гордостта му започваше да се изсипва като пясък между пръстите му. Яна вдъхна дълбоко. Първият параграф е на класически мандарин, каза тя. Това не беше предположение, беше твърдение. И това дестабилизира Амир повече, отколкото би искал да признае. Той се приближи към масата с бавни стъпки, сякаш се приближаваше към нещо свещено или опасно. И откъде знаеш това? Попита той. Защото тоналният модел и радикалите, използвани тук, посочи тя с малкия си, но твърд пръст, следват много специфична поетична структура от династията Тан. Научих това от Гейжа Ли, но успях да го разпозная едва след като изучих езиковите различия между съвременния и древния китайски. Стаята сякаш беше спряла във времето. Весела покри устата си, очите й се напълниха със сълзи. Амир дискретно се облегна на ръба на масата. Беше като че ли земята бавно изчезваше под краката му. Гласът на Яна беше мек, но всяка фраза носеше тежестта на нещо, което той не можеше да си купи – интелектуална автентичност. «Ти можеш ли да четеш?» – попита той, този път без сарказъм. Яна кимна леко. «Мога да разбера. Не всичко, но достатъчно, за да разбера темата». Амир усещаше стегнатост в гърдите си, сякаш нещо му беше изтръгнато на сила, може би собственото му его. Този отказ говори за разликата между знание и мъдрост, каза тя, без да откъсва поглед от текста. Говори за това, че знанието може да се преподава, но мъдростта трябва да се култивира, и че тя често се ражда на места, където арогантните очи не знаят да търсят. Амир обърна лицето си, сякаш изречението беше написано за него. Може би беше. А вторият параграф, попита той с шепот, който изобщо не приличаше на гласа, с който крещеше заповеди на директорите по време на срещите. Класически арабски, отговори Яна. Сандалузки черти.
Вероятно е написан от някой, който е учил в Кордоба или Египет. Тя започна да рецитира тихо. Звуците излизаха с музикалност, която изпълваше стаята, въпреки че никой там не разбираше всички думи. Но тонът, ритъмът, почитта бяха неоспорими. Текстът тук говори за истинското богатство. Казва, че богатството без състрадание е само натрупана прах и че човекът, който не вижда светлината в другия, е обречен на вечна тъмнина. Амир мигна. Гърлото му пресъхна. За първи път не мислеше за репутацията си, нито за инвестициите си, нито за колекцията си от редки часовници. Мислеше за това, в кого се беше превърнал. Яна обърна страницата с изключителна внимателност. Третият параграф е на санскрит. Говори за пътя на смирението, използвайки метафори с реки и планини. Тук се казва, че реката, която достига морето, не забравя извора си, а мъдрият човек, когато достигне върха, не презира онези, които все още се изкачват. Амир отстъпи с една крачка назад, сякаш думите имаха физическа тежест. А четвъртият? Попита той почти без глас. Яна го погледна и за миг погледът й изглеждаше като на човек много по-възрастен от 12 години. Староеврейски, каза тя, говори за съда. И че най-голямата грешка на един цар не е да наказва прекалено, а да не знае пред кого трябва да се поклони. В този момент мраморният пот изглеждаше прекалено студен под италианските кожени обувки на Амир. Десетилетия наред той беше вярвал, че е недостижим. Над всички. Недосегаем. Но ето я. Бездомна, с ръчно ушити дрехи и несъответстващи ботуши, предизвикваше основите на неговата увереност с едно спокойствие, което дори държавни глави не бяха успели да покажат пред него. Вие сама ли сте изучавала всичко това, попита той с невярване и уважение. С помощ, отговори Яна. От бежанци, от имигранти, от невидими пенсионери. Всеки ден след училище отивах в Националната библиотека. Четях каквото можех. Питах за това, което не разбирах. Бил ли сте там някога? Въпросът падна като заглушен гръм. Разбира се, че не. Амир минаваше всеки ден с шофьора си пред величествената библиотека Кирил и Методий, но никога не беше стъпвал там. Защо? За какво? Той имаше достъп до всяка книга в света с едно кликване. Но сега, пред Яна, осъзна, че не ставаше въпрос за достъп. Ставаше въпрос за желание. Яна отново насочи погледа си към хартията. Петият параграф е на персийски. Той е почти като стихотворение за честта. Казва, че честният човек не е този, който натрупва замъци, а този, който пази малките жестове. Амир се свлече в директорското кресло, сякаш краката му най-накрая бяха разбрали това, което умът му все още отказваше да приеме. Той беше свидетел на нещо, което не разбираше напълно. Тиха революция, в която трона не беше от злато, а от мъдрост. А новият монарх беше дете, което спеше в метрото, постепенно осъзна, че вече не тестваше Яна. Той беше тестван от нея. Тишината, която последва въпроса на Яна, висеше плътно във въздуха. Амир Ал-Хабиб, човекът, който сключваше сделки за стотици милиони с едно просто подписване, не можеше да изрече нито една дума. Готов ли си да чуеш какво наистина казва този документ? Въпросът отекна като удари с чук в черепа на Амир. Никой никога не му се беше обръщал по този начин, без страх, без ласкателства, без скрити интереси. Още по-малко момиче, което дори нямаше адрес, който да напише във формуляра на училището. Той наблюдаваше Яна пред себе си. Момичето не се свиваше, не отместваше погледа си, не мигаше повече от необходимото. В нея имаше едно спокойствие, което надхвърляше възрастта й, сякаш светът вече я беше изпитал хиляди пъти и въпреки това тя беше избрала да остане цяла. «Продължавай», промърмори Амир. «Моля те». Яна кимна и отново погледна към ръкописа, сега с вниманието на човек, който държи нещо по-ценно от злато или акции от Софийската борса. Шестият параграф е на църковен латински, каза тя, с структура подобна на средновековните проповеди. Говори за отговорността на този, който притежава знание, че да знаеш нещо и да не го използваш за общото благо е все едно да го погребеш жив. Тя спря, сякаш даде време на Амир да осмисли изречението. Той се размърда на стола, неудобно. Започваше да осъзнава, че този текст не беше само езикова загадка. Беше огледало.
и повече от това съдебен процес. 7-ият параграф, продължи Яна, е написан на старокирилица, вариант, използван в началото на славянското християнство. Говори за стойността на изреченото слово, че начинът, по който човек говори с по-слабите, разкрива истинската му същност, дори когато той вярва, че е сам. Сърцето на Амир се сви. Рефлекторно погледна към Весела, жената, която 8 години беше игнорирал, която никога не беше наричал по име. Колко пъти беше използвал думи като ножове пред нея и беше мислил, че това не оставя белези. Яна продължи. Осмото отказ, господин Алхабиб, е на рядък африкански диалект, вероятно банто език от региона на Конго. Това е символичен разказ за крале, които стават затворници на собствените си корони. И завършва с фразата: който носи злато на пръстите си, забравя как да държи ръката си здраво. Това го нарани. Амир погледна часовника си, сякаш изведнъж се срамуваше да го носи. Винаги се беше гордял с аксесуарите си. Писалката Мон Бланк, инкрустирана с рубини, копчетата за ръкавели с изумруди. Символи на престиж. Но там, пред това дете, всичко това изглеждаше като реквизит от добре режисирана фарса. Яна пое дълбоко дъх преди да продължи. 9-ият параграф е на ромски, езикът на циганския народ. Говори за мъдростта на онези, които живеят в периферията. Казва, че пътят не се нуждае от трон, за да учи, и че свободата на духа струва повече от кристалния таван, който отразява само собственото ти лице. Иронията не остана незабелязана. Амир погледна стъкления таван на собствената си стая. Лукс, проектиран да отразява небето над София, но който сега му показваше само един малък човек, затворен в дворец на суетата. Яна обърна последната страница на документа. Последните 2 параграфа, каза тя, са на есперанто и на език, изграден на базата на древни фонетични символи, може би опит да се създаде универсален език. Сякаш авторът в крайна сметка се е опитал да синтезира всички тези традиции в една единствена истина. Този път тя направи по-дълга пауза. Когато отново заговори, гласът й беше почти шепот. Казва, че най-голямата грешка на човечеството не е омразата, а безразличието. Че забравянето на другия започва, когато спрем да слушаме. И че империя, построена върху мълчанието на смирените, никога няма да има солидна основа. Весела пророни сълза. Не беше само заради красотата на думите. Беше заради болката от знанието, че всичко това се казваше там, в тази зала, където толкова дълго само силните имаха право на глас. Яна затвори ръкописа нежно. Този документ, господин Алхабиб, не е просто реликва. Той е призив. Не става въпрос за превод на думи. Става въпрос за превеждане на намерения. Става въпрос за слушане. Амир не можеше да отговори. Беше затворен в себе си, преглеждайки в ума си годините, през които е крещял на служители, уволнявал самотни майки, защото са закъснели с 5 минути, отказвал помощ на болни служители и се отнасял зле с млади хора с мечти, защото смятал, че не е работа на компанията да се грижи за бедните. «Вярвате ли, че този текст е написан за мен?» попита той накрая скептично и горчиво усмихнат. Яна го погледна. «Мисля, че е написан за всички, които вярват, че тяхната стойност е по-висока от стойността на другите». Амир преглътна. «Вие попитахте дали съм готова да превеждам», допълни тя. «Но може би трябва да се запитате дали сте готов да разберете». Това беше най-голямата изненада от всички. Амир, милиардерът, свикнал да има последната дума, сега за първи път наистина слушаше. И думите идваха от едно момиче, което нямаше нищо друго освен блестящ ум, разкъсана раница и непоклатимо чувство за достоинство. Часовникът на Амир дискретно извъня на китката му. 11 часа. Имаше среща с 2 министри и международно обаждане с акционери от емирствата, но за първи път от години той пренебрегна всички ангажименти. Всичко изглеждаше незначително, всичко изглеждаше абсурдно празно. Амир Алхабиб остана да стои пред Весела по-дълго, отколкото смяташе за възможно за човек като него. Ушито му по мярка сако изглеждаше да тежи тонове. Яката му стягаше. Дневната светлина, филтрирана през поляризираните стъкла на колата Алхабиб, не носеше топлина. Само фалшив блясък, като самия него. «Трябва да се извиня», каза той най-накрая, с по-нисък глас, отколкото някога, когато е говорил със служител. 8 години бях сляп.
Весела остана парализирана. Амир Алхабиб, същият човек, който никога не си спомняше името и сега молеше за прошка, част от нея искаше да приеме веднага. Друга част искаше да вика за всичките години, през които беше третирана като прах в основата на империята му. Но преди да успее да реагира, Яна проговори: «Думите не са достатъчни, трябва да се промените». Амир се обърна към момичето, като че ли очакваше присъда. «И какво мислиш, че трябва да направя?» Яна сгъна ръце. В очите й нямаше арогантност, а само твърдост, която рядко се среща при възрастните, а още по-рядко при децата. «3 неща», отговори тя. Амир повдигна вежда. Част от него искаше да се изсмее на дързостта й, но нещо по-дълбоко го спря. «Първо», започна Яна, «госпожа Весела трябва да получава достойно заплащане, съобразено с това, което прави, с време за почивка, истински отпуск и същото уважение, което оказвате на директорите си». Весела изпусна очи. «Яна, моля те, не е нужно». «Необходимо е», прекъсна я деликатно момичето, «за всичко, което си понасяла мълчаливо». Амир кимна без да знае защо, просто знаеше, че е правилно. «Уредено». «Второ», продължи Яна, «създайте програма за стипендии във вашата компания, за деца на чистачки, готвачи, охранители и шофьори, за деца, които като мен знаят неща, които никой не вижда, но нямат как да го докажат». «Колко стипендии?» попита Амир. «Колкото са необходими, за да никой не се налага да спи в метрото с книга в раницата». Той пое дълбоко дъх. «Добре. Трето», каза Яна, приближавайки се, «ще учите нов език с мен, всяка седмица, в Националната библиотека». При това Амир отстъпи с една крачка назад. «Аз?» «Да», каза тя, «за да си припомняш всяка седмица, че все още имаш какво да научиш, че знанието се крие на неочаквани места и че никой, дори и милиардер, не е прекалено велик, за да бъде ученик». Амир прокара ръка по лицето си. Гордостта му искаше да извика. Но нещо по-старо и по-истинско, може би погребано под слоеве от суета, му подсказваше, че тя е права. «И какво ще уча?» попита той, опитвайки се да прозвучи цинично, но без успех. Яна се усмихна. «Мандарин и състрадание». Милиардерът се разсмя. Не по жестокия и театрален начин отпреди. Смя се като човек, който току-що е признал една неудобна истина. «Ти си добра, момиче. Аз съм просто човек, който никога не е имал лукса да забрави какво е важно». Амир погледна из стаята. За първи път видя кулата Алхабиб с други очи. Беше красива, без съмнение, но беше и студена, празна, катедрала на егото. Погледна Весела, която все още беше в шок. «С мен ли си от 8 години?» «Да, господине». «И кога за последен път си била в отпуск?» Тя се поколеба. «Преди 5 години, когато умря сестра ми». Амир преглътна. Чувстваше се, сякаш срещаше тези хора за първи път, когато всъщност те винаги са били там. Невидими, защото той никога не се е интересувал да ги погледне. «Ще създам програмата още днес», каза той. «Но искам ти, Весела, да бъдеш част от екипа, който я управлява». «Господине, ти знаеш кой наистина се нуждае. Ти ще посочиш имена, ще се грижиш за процесите и ще наемеш други като теб, които са били пренебрегвани твърде дълго». Весела започна да плаче. Но не като човек, който страда. Плачеше като човек, който за първи път е бил забелязан. Яна направи крачка в страни. «Сега, господин Алхабиб, ще дойдете ли с мен до библиотеката?» Амир погледна часовника. Беше обяд. Министърът на икономиката го чакаше на конференция по Зум, но изведнъж това изглеждаше толкова без значение. Затвори телефона. «Да вървим», каза той. В бавно спускащия се стъклен асансьор Амир мълчеше. От другата страна Яна гледаше града като човек, който познава всяка улица, всяка сянка, всяко лице. Колата се отдалечаваше от небето и се приближаваше към хората. Когато стигнаха до партера, служителите на рецепцията изпуснаха очи. Амир върви с чистачка и лошо облечено момиче, но никой не се осмели да коментира. Лицето на милиардера не носеше обичайната арогантност, носеше нещо ново, нещо близко до смирение. На тротуара шофьорът се затича да отвори вратата на бронирания Мерцедес. Амир направи жест. «Днес не. Да вървим пеша». Стълбището на Националната библиотека, Свети Кирил и Методий, никога не е изглеждало толкова внушително. За Амир Алхабиб, който вече беше изкачвал стълбите на Европейския парламент, златните зали на Виена
и бизнес дворците в Дубай, тези десетки стъпала в сърцето на София, сега му се струваха най-трудният път. До него Яна се качваше с лекота. Неравните й бутуши удряха ритмично по мрамора, сякаш всяка стъпка й беше позната. И наистина беше. За нея тази библиотека беше повече от място с книги. Беше светилище, убежище, училище и дом. Амир, напротив, се оглеждаше с несигурността на начинаещ. Никой от костюмите му не беше създаден за ходене по неравни тротуари. Никой от часовниците му не беше проектиран да отмерва времето на уроците, давани от едно улично дете. И нито един от дипломите му не беше научил това, което той беше на път да научи. Те преминаха през главните врати, под дискретните погледи на библиотекарки и студенти, които едва вярваха на очите си. Най-богатият човек в България, известен с това, че игнорира всякакви социални каузи, беше там, без охрана, без свита, без камери. Само той и едно 12-годишно момиче с пробита раница. «От тук», каза Яна и го поведе по старите коридори, между високите рафтове, които съхраняваха векове на знание. Миризмата на остаряла хартия изпълваше въздуха като свещено тамян. Амир вдъхна. Това го успокояваше и го плашеше. Влязоха в малка читалня с мека светлина, идваща от високите прозорци. Въгъла седяха 4 души. Първият беше слаб мъж с посивели коси, прибрани в прост кок и тъмни, бдителни очи. Той се изправи с лека усмивка. «Господин Ал-Хабиб», каза той с тежък сирийски акцент, «за мен е чест. Аз съм Ахмед. Бях преподавател по лингвистика в Алепо. Днес съм пазач в училище в квартал Подояне». Амир протегна ръка без арогантност, за пръв път от дълго време насам. «Приятно ми е, Ахмед». Втората беше азиатка с крехка външност, с бели коси, прибрани с пластмасови щипки и големи очила, висящи на върха на носа й. «Ли Ян Мей», каза тя с мек глас, бивша преподавателка по мандарински в Пекинския университет. Пенсионирах се и дойдох в София, за да помагам на дъщеря си, която работи като шивачка. Сега давам уроци тук на всеки, който иска да учи. Амир наведе глава с уважение. «Благодаря, че ме приехте». Третият беше едър, русокос мъж с прости дрехи и мил поглед. Клаус. Той идох от Лайпциг. Работех като инженер-химик, но се разболях и ме уволниха. Днес преподавам немски на децата в библиотеката. Никога не съм си представял, че ще преподавам на милиардер. Всички се разсмяха, включително Амир, въпреки че се чувстваше малко неудобно. Четвъртата беше млада циганка на име Есмералда, с черни лъскави коси, живи очи и боядисани в синьо ногти. «Нямам диплома, но баба ми ме научи на езика на нашите и аз го преподавам, защото никой друг не го прави. Училищата ни игнорират, но тук ние съществуваме». Яна се обърна към Амир и каза просто: «Това са моите учители». Амир, който вече беше платил за милионни консултации, се сблъска с вид мъдрост, която никога не беше ценял. Тук не бяха впечатляващите титли. Беше това, което тези хора бяха преживели и това, което все още бяха готови да предложат безплатно. «Можем ли да започнем?» попита Ахмед. Амир кимна. Седна на прост, неудобен, но стабилен дървен стол. Яна седна до него и отвори износен тефтер с ръчно рисувана корица. «Днес ще учим основен мандарин», каза Гижали с усмивка, но с акцент върху културните корени на езика, а не само върху произношението. Първите думи, написани на дъската, бяха «рен», «рен», състрадание и «джия», «джия», дом. Състраданието не е милосърдие, обяснили. То е присъствие, а домът не е мястото, където живееш, а мястото, където си приет. Амир с мъка преписваше думите. Почеркът му, който преди беше стабилен при цифрите, трепереше, когато образуваше ориенталските знаци. По време на урока Ахмед разказа как древната арабска поезия третираше мълчанието като форма на уважение. Есмералда рецитира циганска приказка за момчето, което научило един цар да слуша птиците. Клаус обясни как в немския език думата «верстехен», разбирам, произлиза от «стехен», стоя. Да разбираш означава да стоиш пред другия, без да го съдиш. Яна наблюдаваше Амир като човек, който следи как се пълни счупена ваза. Бавно, внимателно, но с надеждата, че няма да се разлее всичко. В края на урока Ли сервира жасминов чай в пластмасови чаши.
В древен Китай учените сервираха чай на своите учители. Но днес учителят предлага чай на ученика. Тя подаде чаша на Амир. Той я прие с две ръце, както Яна го беше научила. И за първи път се почувства малък, но не в смисъл на унижение. Беше смирението, което предшества растежа. Там, сред износени рафтове и прашни прозорци, Амир започна да възстановява нещо, което смяташе, че вече е готово. Не беше само езикът, който учеше. Беше умението да слуша. Беше погледът. Беше присъствието. Амир не харесваше социалните вечери, но рядко ги отказваше. За магнатите от Източна Европа тези събития не бяха свързани с храната. Те бяха свързани с територията. Всяка хапка фуагра служеше за потвърждаване на господството. Всяка чаша от лежало просеко беше мълчаливо споразумение между собствениците на света. И в събота вечер, в луксозния курорт в Велинград, заобиколен от Родопите, годишната вечеря на инвеститорите от Черно море обещаваше да бъде по-отровна от всякога. Защото Амир Ал-Хабиб беше станал основната тема на разговор. На голямата маса във формата на буквата У, покрита с бял лен и кристални свещници, седяха мъже и жени, чиято нетна стойност надхвърляше БВП на малки държави. Румънски банкери, български аристократи, сръбски дипломати, руски магнати, всички в безупречни костюми и с усмивки, остри като бръсначи. Мястото на Амир беше празно. Отказал ли е поканата? Попита Петър Колев, собственик на мрежа от минни компании. Дори не е отговорил, отговори Николай Драгиев, инвеститор в енергетиката. Казват, че се разхожда с трамвай из града с улично момиче. Смехът беше сух, злобен. Дали е полудял, коментира Димитров, казиномагнат. Или се опитва да направи някакъв нов политически ход. Може би е бил изнуден, предположи някой. Или е болен, може би мозъчен рак. Отровата се лееше лесно. Амир междувременно вечеряше в столовата на Националната библиотека с Весела, Яна, Клаус и Есмералда. Храната беше проста – баница, шопска салата и билков чай. Но имаше нещо, което никога не беше съществувало на предишните му банкети – истина. На следващата сутрин бомбата избухна в медиите. Милиардер напуска елитно събитие, за да преподава на просяци. Ал-Хабиб фалирал ли е? Нова вълна на филантропия крие ли вътрешна криза? Тя ме научи да слушам. Магнат твърди, че бездомно момиче го е променило. Социалните мрежи се разделиха между подигравки и почит. Но акционерите не се смееха. Телефонните обаждания започнаха още в 8 сутринта. Амир, трябва да поговорим за имиджа ти. Ти ни вкарваш в опасна ситуация. Прекалената хуманност плаши пазара. Съмняват се в здравия ти разум. Той слушаше мълчаливо, но вътрешно нещо се беше утвърдило. За първи път не се страхуваше да загуби. Страхуваше се да се върне към това, което беше. Капката, която преля чашата, дойде под формата на официално предложение от борда на неговата холдингова компания да прехвърли част от административните функции на управителен съвет. За да облегчим умствената ти натовареност, казваха те. Но Амир познаваше този език. Беше езикът на предателството с кадифени ръкавици. Той не се поколеба. Свика извънредно събрание. Стъклена зала, 48-ми етаж. Един по един акционерите влизаха с италианските си костюми и репетирани усмивки. Но Амир не носеше костюм. Носеше обикновена риза, без копчета, без диамантен пръстен на пръста. Господа, ще бъда кратък, каза той. Да, променям се. Да, реших да обърна внимание на това, което преди игнорирах. Но не бъркайте човечността с слабост. Тишина. От днес нататък част от печалбата на холдинга ще отива в образователен фонд за маргинализирани деца. Фондацията ще се управлява от Весела Димитрова. Коя? Изпусна един от тях без да се замисли. Чистачка. И също така най-компетентният човек, с когото съм работил, без да го осъзнавам. Реакциите варираха от шок до подигравка. Амир, това е опасно. Ще създаде прецедент. Ще загубиш подкрепата си. Вече загубих много време. Не възнамерявам да загубя и душата си. Това е бизнес самоубийство. Амир ги погледна. Тогава ме убийте. Но не ме карайте да стана отново сляп. Постави ръка в джоба си и извади лист хартия. Беше копия от преведеното от Яна ръкопис. Този текст е написан преди векове, от човек, който знаеше това, което вие сте забравили. Стойността на един човек
е в това, което прави с това, което има. А аз имам много. Време е да го използвам за нещо, което си заслужава. Стана. За тези, които искат да ме последват, вратата е отворена. За тези, които искат да напуснат, вратата също е отворена. И излезе от стаята. Тази вечер 3 директори подадоха оставка. 2 акционери продадоха дяловете си. Но 5 млади служители, които никога преди не бяха били чувани, поискаха да работят директно с Весела в новата фондация. Нещо се променяше. И сега беше невъзможно да се спре. Плакатът беше прост, отпечатан на рециклирана хартия, с букви написани от малки, но решителни ръце. Програма Яна. Образование за тези, които никога не са били виждани, пълни стипендии за деца от пренебрегнати общности. Седмични уроци за подкрепа в Националната библиотека. Наставничество от доброволни професионалисти. Гарантирана храна, транспорт и училищни материали. Няма изискване за минимална оценка. Само желание за учене. За по-малко от 24 часа бяха подадени 100 заявления. Някои на смачка на хартия, други написани от възрастни, които плачеха, докато описваха мечтите на децата си. Имаше формуляри подписани с палец, защото бащата не знаеше да пише, и формуляр изпратен от 10-годишно момче, на който пишеше само: «Моята мечта е да науча красиви думи, за да защитя майка си». Амир прочете всичко, едно по едно. Всяка молба беше като удар в стомаха, но необходим удар. Там, между редовете на всяка история, той виждаше отражението на Яна, която почти беше пренебрегнал. Същата интелигентност, същата тиха борба за достоинство. «Готов ли си да промениш живота на хората?» попита той момичето, когато я видя да каталогизира формуляри с Весела. «Вече променяме», отговори тя. «Вие просто сега го забелязвате». Фондацията беше официално регистрирана като Фондация Яна Димитрова за образование и достоинство. Амир искаше да използва нейната фамилия, а не своята, като начин да й върне това, което беше отнел с пренебрежението си в миналото. Весела беше назначена за директор по човешко развитие и за първи път в живота си, като възрастна, влезе в офис с нейното име на вратата. Първият център на програмата беше създаден в неизползвана част от бизнес-кулата на Амир, където преди функционираше бездушно кол-център, сега имаше рафтове с книги, цветни пуфове и стаи с табла, написани на 3 езика. Пенсионирани учители, преводачи, бивши бежанци и доброволци от университета съставиха първия екип, но най-впечатляващо не беше структурата, беше присъствието на Амир. Всяка сряда той отменяше срещите си с бизнесмени и слизаше на партерния етаж, за да присъства на уроците. Седеше на пода с децата, учеше изрази на ромски, затрудняваше се с произношението на опростената кирилица и се смееше не по циничния начин отпреди. Смееше се с очите си. В началото медиите реагираха скептично. Филантропия за показ, казваха, опит да се изчисти имиджа, но с течение на месеците стана трудно да се съмняваш. Програмата се разрасна. От 100 ученици станаха 200, после 300. Технологични компании започнаха да предлагат подкрепа. Държавните училища поискаха да възпроизведат модела. И най-символичното – други деца от улицата започнаха да влизат в библиотеката по своя собствена инициатива. Яна, която току-що навърши 13 години, беше поканена да изнесе лекция в Националния театър Иван Вазов, същият, под чието козирки беше спала, скрита от снега. Пълната зала слушаше мълчаливо, когато тя каза: «Образованието не е награда за добро поведение, не е награда за добри оценки. Образованието е като храната и подслона. То е необходимост, то е право. И то е най-добрата инвестиция, която едно общество може да направи, дори и да не носи незабавна печалба». Амир наблюдаваше всичко от първия ред. До него Весела плачеше тихо. След събитието една журналистка попита Амир: «Защо кръстихте програмата на името на момичето, а не на вашето?» Той отговори без колебание: «Защото нейното име представлява това, което аз не бях в продължение на години. Човек, който гледа на другия като на равен». Яна беше интервюирана от вестници във Франция, Турция и Румъния. Университети в Сърбия и Македония изпратиха писма с молба за насоки за въвеждане на подобни програми. Името й се разпространи като символ на една мощна идея. Невидимите не трябва да бъдат спасявани. Те трябва да бъдат изслушвани.
Но това, което най-много трогна Амир, беше нещо много по-малко. Писмо, предадено на ръка, написано с молив върху хартия за хляб, от 9-годишно момиче от Пловдив. Лелю Яна, сега искам да бъда като теб. Искам да науча баща ми да пише името си. Той никога не е научил, но аз ще му помогна. Амир държеше този лист като скъпоценност, защото в този момент разбра. Той беше пуснал ново зъбно колело в света и то вече не можеше да бъде спряно. Влакът тръгна от София в 7:42 сутринта с направление към втория по големина град в България. Пловдив с каменните си улици, римските амфитеатри и цветните къщи от българския ренесанс изглеждаше като замръзнал във времето, но на този ден погледите на цялата страна бяха насочени към него. Международната конференция за образование и социална справедливост, която се проведе в Общинския аудиториум, събра академици, министри, активисти и филантропи от 12 държави. Сред гостите бяха личности като бившият директор на ЮНЕСКО за Източна Европа, ректори на университети от Варшава и Белград, както и журналисти от BBC и Deutsche Welle. И в центъра на програмата, между панели за публични политики и дискусии за статистики за отпадане от училище, имаше едно неочаквано име – Яна Димитрова, 13 години, без постоянен адрес. Тя пристигна на гара Пловдив, придружена от Амир и Весела. Носеше тъмносиня рокля, подгодена от нежни ръце, с бяла кърпа, закрепена на раменете. На краката си носеше употребявани, но старателно лъснати обувки. На значката, висяща на врата, й пишеше: главен лектор, гласът на невидимите, как да видим онези, които никой не вижда. Координаторът на събитието, френски учител с подозрителен поглед, посрещна Амир с ентусиазъм. За нас е чест да ви имаме тук. След това, като погледна Яна, ентусиазмът му намаля. Значи, тя е момичето? Да, отговори Амир без колебание. И ще бъде най-важната личност на това събитие. В главния салон панелите блестяха на LED телевизори. Данни, графики, портрети на лидери. Но нищо от това не изглеждаше по-реално от мълчанието на Яна, която наблюдаваше всичко като човек, влязъл в храм, а не на сцена. Тя дишаше дълбоко, контролирайки тревожността си. Не от страх да говори, а от тежестта на отговорността. Ще блеснеш, момичето ми, прошепна Весела, оправяйки шалчето на раменете й. В 14:30 препълнената зала замлъкна. Водещият обяви: пред вас е една млада жена, която не би трябвало да е тук, и именно за това трябва да е тук. Яна се приближи до подиума с малки крачки. Качи се на двете подредени книги, за да достигне микрофона. Публиката, първоначално любопитна, а някои дори скептични, замлъкна напълно. Тя не четеше, не използваше слайдове, говореше като човек, който носи векове на несправедливост на малките си рамене. Името ми е Яна, на 13 години съм. Нямам дом, но имам библиотека. Нямам баща, но имах учители. И нямах гаранции, но имах думи. Научих 11 езика. Не за да впечатлявам никого, а за да разбера света. Защото този, който живее на улицата, трябва да се учи бързо, трябва да разчита намеренията в погледите, скритата заплаха в жестовете, и трябва да се научи да чува това, което не се казва, като когато някой те игнорира, мислейки, че не струваш нищо. Така открих, че най-лошата форма на изключване е мълчанието. Публиката едва мигаше. Но едно нещо научих от моите учители и от Гежа Весела. Ние не се раждаме невидими. Невидимостта е избор на очите на този, който гледа. Затова не съм тук, за да моля за милостиня. Тук съм, за да моля за пространство, за уважение, за микрофони. Тя посочи публиката. Ако всеки човек в тази зала научи едно невидимо дете да пише собственото си име, ако всеки университет отвори стипендия за тези, които никога не са имали шанса да докажат своята стойност, ако всеки управник изслуша поне една истинска история на дете, което не ходи на училище, тогава светът вече ще е започнал да се променя, не с големи революции, а с малки неотложни жестове. И тогава последната фраза: образованието ме спаси от статистиката, но спасяването не е достатъчно. Трябва да възстановим. Тишина. И тогава аплодисменти. Дълги, на крака, развълнувани. Дори най-скептичните, онези, които преди се питаха какво ще каже това момиче, сега дискретно си избърсваха очите.
Амир остана седнал без да аплодира. Не от арогантност, а от абсолютен респект. В този момент той не беше главен герой, беше свидетел, но успехът донесе нещо повече от аплодисменти. На следващата сутрин на пресата беше предаден анонимен доклад. В него Яна беше обвинена, че няма законни документи, че живее нелегално, че е емоционална измама. Българска журналистка публикува статия, в която твърдеше, че Амир е манипулиран от амбициозно и харизматично улично дете. Машината на стария свят започваше да се движи, тиха, но безмилостна. Елитът, който аплодираше публично, сега кроеше планове в тишина. И за първи път Яна изпита страх. Заглавието бе отпечатано на първа страница на вестниците като удар в гърдите. Икона на образованието в нелегален статут. Яна Димитрова не съществува в регистъра на гражданското състояние. Текстът подсказваше повече, отколкото казваше. Използваше многоточия като оръжия, изкривяваше изречения и смесваше подозрения с полуистини. Наричаше Яна имиджов проект, емоционален инструмент и заплаха за институционалната кредибилност на формалното образование. И по-лошо, обвиняваше Амир Ал-Хабиб в манипулация на медиите за лични и политически цели. Репортажът стана вирусен. В социалните мрежи коментаторите се разделиха. Ако няма CPF, как може да бъде лектор? Всичко това е подготвено, за да изглежда вълнуващо. Събудете се, тя е просто едно момиче, което иска слава. Измислиха нова Грета за България. Амир прочете всичко. После разкъса вестника на две с ръце, треперещи от ярост. В този момент той вече не беше бронираният бизнесмен, хладнокръвният стратег, беше човек, наранен от нарушената справедливост, нахло в собствената си холдингова компания като ураган. Коридорите замръзнаха, когато го видяха да влиза, с измачкана риза и пламенен поглед. Кой позволя това да се случи? Изкрещя той. Никой не отговори. Защото никой не знаеше. Защото отговорът беше по-дълбок. Истината е, че системата винаги реагира, когато се чувства заплашена. Яна лежеше на пода в стаята на фондацията, прегърнала папка с документи, с поглед, вперен в точка, която не съществуваше. Бялата кърпа, която беше носила на конференцията, сега лежеше наскута и смачкана. Тя не плачеше. Никога не плачеше пред другите. Те искат да ме изтрият отново, господин Ал-Хабиб, промърмори, без да го погледне. Само че сега светът гледа. Амир коленичи до нея. Не знаеше какво да каже. Никое репетирано изказване не беше подходящо. Няма да успеят, каза той с твърдостта, с която преди убеждаваше инвеститорите. Но Яна само затвори очи. Вече са успели, поне за днес. Същия ден Министерството на образованието отмени символичното признаване на програмата Яна като инициатива от национално значение. Някои поддръжници се оттеглиха. Фирми премахнаха логата си от сайта на проекта. 3 доброволни учители се оттеглиха поради имиджови причини. Библиотеката, която преди беше пълна с гласове, сега изглеждаше да върви с малки крачки. Сякаш се страхуваше от собствения си успех. Телефонът на фондацията не спираше да звъни. Журналисти, любопитни, скрити заплахи. И тогава дойде последният удар. Съдебна заповед изискваше Амир да спре незабавно дейността на Яна в програмата, докато не бъде доказана гражданската й самоличност. Тя нямаше документи, само спомени. Медицинска сестра, която си спомняше раждането й в болница, която беше разрушена. Име, прошепнато от изчезнала майка. Стар тефтер с нахвърлени дати и прякор. Нямаше удостоверение, нямаше номер. Бюрокрацията не приема това, което не може да подпечата. Но там, сред разпадането, се случи нещо неочаквано. Весела, която беше мълчала през целия ден, стана от стола си, отиде при Амир и каза: «Стига вече да позволяваме да унищожават това, което е справедливо. Аз познавам това момиче. Видях я как расте. Тя чистеше кофата ми, когато никой не гледаше. Тя е по-реална от всеки подписан документ в тази сграда». И излезе решителна. Часове по-късно се върна с 5 свидетели. Всички жени. Всички невидими. Една готвачка от приют, една пенсионирана библиотекарка, една продавачка от Централния пазар, една трамвайорка и една пенсионирана медицинска сестра. Всички подписаха клетвени декларации. Всички потвърдиха, че познават Яна,
Знаят историята и произхода й. Всички са видели през какво е преминала. Всички гарантираха, това момиче е това, за което се представя. Адвокатката на фундацията, млада идеалистка, дъщеря на учители, подготви спешно искане за гражданско признаване чрез свидетелски показания от общността. Ресурс, който почти никога не се използва. Старомоден, остарял, но възможен. Амир подписа като гарант, предаде документите си, влиянието си, репутацията си, не за да защити Яна, а за да има тя правото да се защити сама. 3 дни по-късно в Гражданския съд в София съдията прочете решението. Признава се гражданското съществуване на непълнолетната Яна Димитрова съгласно устни и писмени доказателства. Липсата на регистрация не надделява над свидетелствата на нейната общност, защото съществуването не трябва да зависи от номер. Присъдата беше посрещната с аплодисменти и в този момент в коридора на съда Яна прегърна Амир, не като дете прегръща спасител, а като равен прегръща друг оцелял. Но системата на ранена все още не се беше оттеглила. На изхода от съда мъж с вратовръзка връчи на Амир писмо. Беше от министъра на образованието. Разследваме политическото използване на програмата Яна. Има подозрение, че вашата инициатива се намесва в системата за записване в държавните училища. Амир прочете писмото и го разкъса на 4 части. После погледна Яна. Те смятат, че сте опасна. Тя се усмихна. Тогава най-накрая ме чуват. Площадът пред Националната библиотека Свети Кирил и Методий беше препълнен сутринта. И не от политици, нито от власти, нито от камери за сигурност. Бяха майки с колички, баби, държащи снимки на внуците си, деца с плакати, нарисувани с гуаш и правописни грешки, тийнейджъри с разкъсани раници и бдителни очи, мъже с загрубели ръце и твърди изражения, работници в строителството, учители в началното образование, пазачи, домакини, бяха невидимите, с плакати, на които пишеше «Яна ни научи да виждаме. Образованието ни принадлежи. Ако тя падне, ще паднем заедно». Яна, седнала на стълбите на библиотеката, наблюдаваше мълчаливо. Беше облечена със същите дрехи като на конференцията, но сега изглеждаше като друг човек. Не по-голяма, по-ясна. Амир пристигна малко по-късно. Беше облечен с обикновена риза, без часовници, без охрана, без вратовръзки. Вървеше сред тълпата, сякаш винаги е принадлежал на това място. Те няма да успеят да изтрият това, каза той, като седна до нея. Яна погледна тълпата. Те никога не разбраха какво запалиха, когато се опитаха да ме изтрият. Новината за демонстрацията се разнесе из цялата страна. Пристигнаха телевизионни канали. Социалните мрежи излъчваха на живо, а министърът на образованието под натиск беше принуден да се изкаже. Преразглеждаме критериите за гражданско признаване на деца в нередовна ситуация. Програмата Яна ще бъде под надзор и ще поканим младата жена на официална среща. Това беше опит да се успокоят нещата, да се контролират, но хората вече се бяха събудили. Същия следобед аудиторията на фундацията беше отворена за публиката. Яна за първи път се качи на импровизирана сцена точно там, в старата зала на кол-центъра. Там бяха всички деца от програмата. Всяко с име, с мечта, с история. «Не искам статуя с моето име», каза тя. «Искам училище, кръстено на името на този, който почиства улиците ни. Искам всяко дете тук да расте, без да се налага да доказва, че заслужава да учи». Тя погледна Весела, която плачеше, прилепена до стената. «Искам моята история да е само първата, защото аз вече съм спасена. Сега е наш ред да спасим света». Публиката аплодира, но Амир остана мълчалив. Не защото не се интересуваше, а защото за първи път разбра, че неговата роля не е да говори, а да слуша. През следващите месеци фундацията се разрасна. Под натиска на народното недоволство, правителството създаде отдел, който да се занимава с узаконяването на деца без документи. Проектът получи временното име Закон Димитрова. Държавните училища отвориха специални места за учениците от програмата. Университетите предложиха менторство. Яна, навършила наскоро 14 години, беше поканена да се присъедини към Европейския комитет на младите педагози. Тя отказа титлата, но прие поканата. Тя каза: «Ако ми дадете място на масата, нека е за да освободя място за тези, които стоят прави.
Весела продължи да бъде директор на фондацията. Тя се превърна в символ на съпротива и компетентност. И за първи път си взе почивка с сина и внучката си, за да посети Черно море, което винаги е мечтала да види, но никога не е имала време. Ахмед, Ли, Есмералда и Клаус започнаха да преподават на млади педагози, формирайки ново поколение доброволци, а Амир продаде половината от активите си. Създаде постоянен фонд за фондацията и всеки ден в сряда продължаваше да ходи в библиотеката, не за да преподава, не за да изнася речи, а за да седне до Яна и да учи. На стената на библиотеката децата сами бяха написали едно изречение: «Никой не се ражда невидим, нас ни учат да не виждаме». Яна Димитрова. Историята на Яна не свърши до тук, защото не ставаше въпрос за едно момиче. Ставаше въпрос за това, което се случва, когато някой има смелостта да запали светлината в тъмното. И най-важното, тя не спечели сама. Тя спечели, защото не прие да бъде изключение. Тя спечели, за да проправи пътя. Призив за действие, ако е за видео. Ако тази история ви е трогнала, харесайте я, споделете я и се абонирайте за канала. Нека направим така, че повече невидими гласове да бъдат чути, защото светът се променя, когато се научим да виждаме.